Здравейте, това е първи епизод на Hero. Този епизод ще ви покажа героите ми, пауър емотиконите им и колко голд и силвър имам. А в следващия епизод ще играя мисия с любимия си герой. Да започваме. Много зарежда. И старт. Заради и да започваме. Много предполагам за фулскрин, защото нещо програмата, с която снимам, като го направя на фулскрин, се прецаква видеото. Добре, ето го новия Локи. И разбира се, единственият ми герой за голд и мой любим Avenging Wolverine. Добре, преди да започнем героите, само ще покажа колко етикетчета, голд и силвър имам. Така. 425 етикета, 140 голд и 743 силвър. Добре. Ох, нещо заби. Така. Не знам да е добре. И да започваме. Така, ето го и първия герой. Колосус. Ето го и първата му емотикона. Това му е хероапа. Само да отида на някое по-празно място. Добре. Следва Сайклопс, Макс левел. Let's get funky. Daredevil. Имам и 3 любими героя, на тях ще им показвам други неща. Така, и първи от 3 от любимите ми героя е Deadpool. Е 18 лева, защото има баджи. И да видим титъл неща. Това му е хиропа. Неговия смях, данс, фукане и се радване. И той може дабл джамп и естествено все пак е Deadpool, може да се телепортира. Така. Следва Falcon. Левел Макс. Второто, което е смешно. И третото супер смешно идва сега. И той може да лети. Така. Следва Avengers Hawkeye. Първото му е хиропа. Няко.
Следва Hope Summers. Първото. И второто. Следва Stay Iron Man. Ето го първото. Цепи земята. Второто, което ми е любимо, става невидим. И третото. Тесното не може и да лети. Добре, следва Jean Grey. Лево 4. Естествено, тя може и да лети. Добре. Следва Мис Марвел. Лево 4. Ето от първото. И разбира се, тя може да лети. Едно тихо място. Сентри. Лево 4. Неговият хероб също така това. И той може да лети. Така. Почти свършихме и следва Black Sweet Spider-Man. Вторият ми е от любимите. Първото и второто. Неговият смях. Танц. Готино. Пукане. И радост. Така. Естествено, щом е Спайдърмен, може да пуска мрежи. И да се катери. Така. Следва нещото. It's Squabbery. Следва War Machine, Max Level. Фуерверки. Банк. И унищожаване на ананаси. Следва Street Close Wolverine. Гадост. И най-любимия ми герой, единственият ми загон от Avenging Wolverine. Левел Макс. Първото, неговият хероб. Второто са ананаса. И разбира се, как се мечтае за Jean Grey. И изнъж идва Cyclops. Благодаря, че гледахте. Това беше първи епизод. Гледайте втори епизод, където с Wolverine ще игра на битка срещу Съблезъб.